И здравей, аз съм Дес. И това е моята кандидатура за сервера ти Summercraft. И сега на въпросите, нали, на колко години си? На 16. Колко време ще отделяш за сервера? Значи на ден ще мога да отделям от обяд, целият обяд от, например, от 12 до 6 и вечерта от към... ще мога да отделям сигурно към 8 часа, най-много. От коя версия? Значи, не знам от коя версия, но е от близо 2-3 години. Не съм сигурен, там нека е. Ще снимаш ли сървъра? Да. Предполагам, че ще снимам, да. Линк към кандидатурата. Добре. И може ли да общувате с останалите? Значи мога да общувам с останалите, предполагам. И да. Сега започваме с кандидатурата. Значи, от тук това е някакво кътче, откъдето ще започнем. Така, това е някаква декоративна фермичка, градинка. И това е къщата. Сега ще обиколим от всички страни. Може да има леки лагове, защото не ми е много добър компютър. Не е от най-добрите. Ама 30 FPS вада горе-долу. И така. Сега да влезнем вътре. Да видим. Не съм го завеждал много. Въобще не съм го завеждал, защото не знам, нещо как обзавеждането не ми се получаваше. И реших така да го остава. И така, тук си гледате газето на камината и така. Тук има изглед даже и нататък. Така. Доста прозорци съм слагал. Не знам защо така, но ме кефът. Тук не съм запалил камината, защото мисля, че ще изгори тавана и затова. По-добре не. От тук тръгнах да слизам надолу, но няма да слизам надолу. Ето го втори етаж. Пак казвам, не съм го завеждал. Ако искаш да го обзаведа, ама не съм много добър по това го завежда. И тавана накрая. Така. Сега ще слезам от другата страна. От тази. И имам и още нещо. Така. Ето така на градинка съм си направил така. Защото нали каза, че искаш и редстоун да има. И ето ти е редстоун. Так. Редстоун. Лесен, но пак има редстоун. И така. Надявам се да ме приемаш. Нали, това беше всичко от кандидатурата. Нали, въпросите ще ги напиша, ако не си ги запомня там в началото. Всъщност, да, ще ти ги напиша пак. Добре, хай. Това беше.